Това повече тел имаме ли такава? Тел. Тел няма. Има тел. Има свински опашки. Има... Такива неща. Добре, добре, аз го направя. Малко много ме кеф имаш от как стана. Аз съм от Ворон прочетах, че иначе... Супер, да. Да, имате... Ваши колеги сигурно също са посъдни, защото ще участват много фотографии. Да. Добре. Давай ще бъдем да се наредим вече. Тия черно-белите да ги сложим пред своите бъдълстоини. Беле ги махнем да сложим първо на хората снимките и ако знаем няко с дъното са добре. Не, не, свалете ги първо снимките, правя Валерия. Напредваш, Ханк. Четвите така на хубаво състояние. С кукичките ли ги отключим от тези? Драго ми е да ви приветствам, уважаеми другарки и другари. На мен е много драго. И тук е интересно. Заповядайте, заповядайте. Знам за нея. Вчера видях тук едно нещо. Ще раз интересен. Може ли да покали ми нея? Другарката куче да види за какво става дума. Ела, пише. Ела, не. Ела. Хайде, ела. Ева, слева. Да намажеме мукуната. Здравейте, другаре! Thank you.
Много пространствено. Пространствено оформление. Добре, добре се получа. Другарио! Другарио Коритаров! Заповядайте! Субтитры сделал DimaTorzok.